Защо точно мрежов маркетинг? Как може една такава прекрасна индустрия да бъде толкова неразбрана? Защо мрежов маркетинг? Спомням си първото представене, на което отидох и слушах как един мъж на име Крейг говореше за свободата и за всички чудесни придобивки, на които се радва и които аз ови нямах. Сега, 20 години по-късно, мога да обобщя за вас отговора на този въпрос. Вярвам с цялото си сърце, че мрежовият маркетинг е най-добрият начин за придвижване на стоки до крайните потребители. Вярвам, че когато принципите на мрежовия маркетинг са правилно приложени, това е най-добрият начин за генериране на доходи. Вярвам, че мрежовият маркетинг предлага най-добрия начин на живот. На какво основание, ще попитате вие? Има няколко ключови момента в мрежовия маркетинг, които са просто невероятни. Нека първо да спомена предишния си професионален опит. Бил съм успешен брокер на фондовата борса и си спомням как се радвах при откриване на нова сметка. Помислете обаче за миг, на чий гръб бе тази радост? Дали тази сметка просто падаше от небето? Истината е, че когато аз отварях нова сметка, някой друг губеше сметка и така всеки мой успех се дължеше на нечий друг провал. Мрежовият маркетинг, от друга страна, когато се прилага правилно, се основава на вашия успех, на мой успех и на успеха на всички нас заедно. Не е ли това очевидно по-добрият начин? Защо мрежов маркетинг? Следващият принцип е наистина невероятен. Мрежовият маркетинг ни дава възможността да премахнем недостатъците, които си мислим, че притежаваме, посредством някой друг. Забележете, че внимателно подбирам думите си. Миналата седмица се запознах с мъж, който ми каза: Ранди, чувствам се прекалено стар. Отговорих му: не мисля, че си стар, но ако ти се чувстваш така, тогава спонсорира някой по-млад от теб. Запознах се и с друг, който пък се смяташе за прекалено млад. Беше на 19. Той ми каза: Ранди, аз съм прекалено млад. Отговорих му: аз не мисля така, но щом ти мислиш така, тогава спонсорирай някой по-възрастен от теб. Осъзнах рано, че имам две възможности. Да уча 12 години в университет и да стана лекар, или просто да спонсорирам такъв. Невероятно е да можеш да се измъкнеш от това, което считаш за своя слаба страна. Отново, защо мрежов маркетинг? Защото ни предлага най-добрия начин за придвижване на продукти до крайния клиент. Защото ни дава най-добрата възможност за генериране на пари. Защото ни дава възможността да преодолеем онези слабости, които възприемаме като свои. Защо мрежов маркетинг? Защото когато принципите в тази индустрия се прилагат правилно, успехът ни се поражда от успеха на тези около нас. И така някой ден, при правилно прилагане и изграждане на потребителска мрежа на висококачествени продукти, най-накрая ще можем да се поздравим с истински пасивни доходи. Спомням си ясно деня, в който за първи път чух тази концепция и момента, в който почувствах прилива на свобода на хората около мен или поне надеждата им за предстояща свобода. Помня добре и простичките думи на Крейг, който каза: мога да ви дам шанса да работите когато искате. Нямах тази възможност като брокер. Трябваше да работя докато борсата беше отворена. В настоящата ви работа, професия или бизнес, дали вие имате възможността да работите когато си искате? Тогава я нямах, но сега вече имам. Не можех да избирам и къде да работя, защото фирмата ми нареждаше това. Вие избирате ли къде да работите? Бих искал да видите къде работя сега, на най-невероятното място, което можете да си представите. Офисът ми е в моя дом, който се намира на брега на Южна Калифорния. Работя когато искам, където искам. А когато пътувам по света, то е защото искам да се срещна с хора като вас и да завържа запознанства. Ето защо мрежовия маркетинг. Защото той ни гарантира, не веднага, но някой ден да работим когато и където искаме. Следващата причина е много важна за мен. Когато си припомня дните в финансовия сектор, аз не можех да бъда приятел с колегите си, а вместо това работех в атмосферата на постоянно напрежение и конкуренция. Днес ситуацията е различна. Работя с когото се избера. Запитайте си дали вие имате този избор. Аз също го нямах, но днес е различно. Днес правя всичко доброволно. Работя с когото си поискам, когато поискам и където поискам. А ето и най-важното, днес избирам дали да работя. А вие? Замислете се, наистина ли можете да избирате дали да отидете на работа? Това никога нямаше да ми се случи, ако бях останал в предишното си работно място, но днес, след дълги години и правилно разбиране на принципите и елементите, които движат тази индустрия, проправих пътя си към това, което се опитвам да ви покажа. А именно, възможността да работя когато и където поискам, с когото поискам и най-важното, ако искам. Какво означава това? Някой ден, ако действаме правилно и с постоянство, никога повече няма да зависим от месечната си заплата. Помня много добре годините, когато работех за пари. Може би и вие правите това точно в този момент. Но след дълги години на успех,
Вече с радост мога да споделя с вас усещането за свобода и удовлетворение от това, че повече не трябва да работя за пари. Сега парите работят за мен. Това е моят подарък, който искам и вие да имате. Аз вярвам с цялото си сърце, че мрежовият маркетинг е по-добрият начин, не малко, много по-добрият начин за един пълноценен живот. Искрено желая да ви помогна да преминете успешно пътя от началната точка до умерен успех, а после и до големи успех. Превод в ефир Димитър Московски.